Следствие големия интерес от печатането и в интернет, реших да го отпечатам в няколко хиляди броя и го раздам, за да може нашето гражданство да види на къде отива нашата община, на къде отива нашата държава. Просто съм споделил тревогата си с много факти, конкретни и съм се подписал. Благодаря на големия журналист господин Георги Коритаров, че прие да води дискусията. Мотото, въпреки окаяното състояние, което се намира страната и града ни, е за една по-хубава Варна. Каквото имам да кажа, съм го казал с факти, думи, чакам съответния отговор. Благодаря на господин Раденков. Сега и аз да ви кажа няколко думи. Може би ви се струва малко необичайно, че все пак външен на град Варна човек в мое лице присъства и ще модерира този важен дебат. А дебатът е важен, защото по време на предизборни кампании всяка дискусия е важна като трибуна за кандидатите, които имат възможност да изразят своя позиции. Аз се впечатлих от две обстоятелства. Първо, това, че гражданин от калибъра на господин Игнат Раденков, който е обществено значима фигура не от днес, не и от времето, когато предишната власт го удостои с едно от най-високите отличия, герой на социалистическия труд, а много преди това, се ангажира с изразяване на своя гражданска позиция. Тази позиция е особена с това, че тя попада в една обща за страната антикорупционна проблематика. И когато прочетох писмото, си припомних събития и процеси, които се случиха у нас преди 12 години. Преди 12 години, след местните избори през 1999, тогавашният президент господин Петър Стоянов направи една оценка, която съм я запомнил почти буквално. Тя гласеше, че корупцията е повсеместна, тя е обхванала всички нива на управлението, включително и най-високите етажи на тогавашния Национален изпълнителен съвет на СДС. Тогава се роди тази реплика, Иване, кажи, репликата към бившия премиер Иван Костов. Какво отговори Иван Костов? Иван Костов отговори, че корупцията
корупцията е явление, с което трябва да се занимават съответните институции, правораздавателни органи, съдебна система. Корупцията е престъпление, което не бива да се превръща в абстракция и в митология. Иначе това би означавало демократичните сили да бъдат вкарани в кампании от типа на конвейбийските кампании по време на културната революция в Китай. Аз много се бях така впечатлил от това сравнение на господин Костов, още повече, че съм китаист по образование. Но когато четох писмото на господин Раденков, си спомних за казаното от Иван Костов. Защото нека това да бъде нещо, което ще ви кажа тук за първи път. Ако това писмо беше просто текст, без автор, това щеше да бъде едно съвременно Дадзибао. А Дадзибао бяха тези китайски стенни вестници, голями, които всъщност бяха трибуната за разгръщане на изключително остри кампании срещу неудобни по някаква причина на тогавашната власт в Китай личности. Било хора с по-либерални възгледи, било интелектуалци, било въобще отстъпници в някакви нюанси от линията на комунистическата партия. Когато обаче един текст, който прилича на Дадзибао, има автор, и този автор не е случайен човек, е човек като Игнат Раденков, той придобива съвсем друг смисъл. За мен това е един последен призив, да не кажа вопъл, призив към обществеността за реален дебат по проблемите на Варна. Именно реален дебат, а не тези дебати, които с изумление и аз и много зрители са наблюдавали по време на тази кампания. Дебати, които отразяват наистина един период от развитието на България, който определено прилича на културната революция в кавички от Китай, по това, че липсва култура, липсва политическа отговорност, липсват политически визии. Това, което има, са скандали, сюжетни линии, особено това, което и за такъв емблематичен за България град като Варна, който е ярък пример за модерност и за европейски потенциал, сюжетните линии, които наблюдаваме поне на повърхността, са или свързани като някаква съвременна функция от антични литературни сюжети или някакви скандали, които влизат в жълти интриги, но липсва това, което е анализа, липсва това, което наистина да покаже, че има сериозен политически ресурс. Сериозни политически стратегии. Това аз много бих искал днес да проведем един необичаен дебат. Необичаен не защото е нещо, което не би трябвало да се прави, а защото просто не сме го правили, поне не сме го видяли до сега. Искам това да бъде разговор без епитети, без нападки, да бъде разговор анализ. Да покажем, че наистина от Варна може да тръгне промяна на стила в правене на политика, промяна на стила в правене на кампания. Още една дума ще кажа преди да започнем. Патосът, критичният патос в това писмо на господин Раденков е управлението на сегашния кмет господин Кирил Йорданов. Доколкото разбрах, той е получил също писмото, което съдържа и поканата за участие в дебата. Вероятно го е приел много буквално и се е засегнал от остротата на съжденията на господин Раденков. Лично за мен обаче в един подобен дебат трябваше да участват абсолютно всички и особено човекът, който олицетворява сегашното управление на града. Защото точно в това е смисъла на сериозните дискусии.
когато си обект на критика, да можеш да се изправиш и в сериозна дискусия при ясен регламент, при легитимност да изразиш позицията си, да влезеш в полемика. Без епитетни атаки, без, разбира се, тези агитки, които може би допълнително са направили така, че господин Йорданов да се чувства обиден. Аз не искам никой да се обижда днес. Искам да разсъждаваме заедно. Вие като владници, а аз като български граждани, защото на мен също ми липсва това, което и на вас. Липсва ми сериозността. И така, нека да започнем. Господа, дами и господа, с въпроса наистина ли корупцията е най-сериозният проблем за Варна? Споделяте ли оценката на господин Раденков, че нивото на корупция в Варна е 2-3 пъти по-високо от средното за страна? Как предпочитате да започнем? Може би от господин Гуцанов, след това Добър вечер на всички в залата. Радвам се, че отворното писмо на господин Раденков предизвика такъв интерес и че голяма част от кандидатите за кмет на Варна днес сме в тази зала. И разбира се, много добре, че модератор на срещата е един от най-стъкнатите журналисти в България, господин Коритаров. Аз бих казал, че и в България в момента има един вид културна революция, такава каквато беше в Китай след кончината на Мао Цзедун. И за жалост тази културна революция, особено през последните 10-15 години, се взима своите жертви. Не в буквалния смисъл на думата, както е било в Китай, но в обездухоряването на хората, обезверяването на обществото и за това, че цялата политическа класа едва ли не е обявена за маскари. Тъй като аз не един и два пъти съм коментирал, че няма как за една вечер от леглото на съпругата си да отидеш на жълтите павета в София. Един политик не се ражда за един ден, не се създава за един ден. И необходимо много време, за да може той наистина да бъде държавник и човек, който може да взима сериозни решения. Корупцията дали е 2 или 3 пъти повече в община Варна, е трудно някой да направи такова сравнение. Дали тя е най-големият проблем? Аз бих определил няколко проблема за община Варна, много сериозно. Единият безспорно е корупция. Безспорно. Дали той е най-важният или по-големият е безработицата? Това е въпрос на гледна точка. Но че корупцията навлезе в живота на страната и на града ни в небивали размери, това е факт. И е ясно, че трябва да се сложи край на тази културна революция в кавички и наистина да се тръгне по един нов път. И аз смятам, че на първо място е промяната в начинът на мислене. И това е най-трудният скок, който може да бъде направен. Същевременно и най-големият проблем и най-големият удар, който се нанесе на нацията през тези 22 години, е точно духовността. И аз затова казвам, че начинът на мислене е този, който първи трябва да се промени, ако искаме оттам нататък да започнем друг градеж. Тъй като една икономика се разрушава, но за нея са необходими 5, 10 или 15 години тя да бъде възстановена. 20, докато бездуховността, обезверяването и навлизането на подобни паразитни явления, каквито коментираме днес, може и поколения да трябва да минат, за да могат те да бъдат заличени. И това е най-голямото поражение, което се нанесе през тези 20 години, според мен. Така че всеки един от нас, независимо кой на каква позиция ще бъде след седмица, 2-3 месеца, година, 5, така или че щом той е тръгнал да се занимава с обществена дейност, с желание да променя града си, той трябва да си зададе този въпрос. Готови ли сме за този скок на начинът на мислене и промяна, за да прекратим и тази
безумна корупция, безхаберие. Дали винаги тя е била волна или неволна, няма значение. И пътят към ада е обсебен с толкова на хора с добри намерения. Фактите са такива. Благодаря. Хубаво те показват, че поне сме в атмосфера като на голям тенис мач, а не като футболен, където се скандира и се разявят. Двама души ми прави впечатление, че отсъстват, поне това са господин Кирил Южнов и господин Димо Стоев, който впрочем гледах един дебат и ми се стори също интересно, като уникален принос за града, че всъщност корупция изобщо не е имало, както той казва, докато е бил в администрацията на общината. След това, как е станало така, че всъщност този корупционен взрив възниква това така ли? Само с няколко думи преди да... Корупцията, тук сме се живи хора, си съществува. И в първия мандат, когато беше Стоев, и във втория, и в третия. Това да го разделяме на мандат и да го разделяме въобще е грешно да се разсъждава. Само, че не обезпокоявани от никой, тя разгръща все повече и повече своя мащаби. Да. Господин Марешки, може би също да се включи. Да, за началото се радвам, че ми давате думата, защото това, което ви казахте, малко влязахме в тона на това рече по всички на господин Йорданов, който нарича нашите съграждани агитки. Значи всички сме присъствали на такива мероприятия и всеки от нас е влюбван или незавлюбван, съответно осърпване и аплодиран. И степента на осърпване според мен е по-скоро оценката, която се дава за съответния начин на живот на определен човек и на най-вече в момента, защото се говори за управленски места, за управлението му. Това, че той е бил осъркан най-силно от всички, това си е просто оценка на нашите съграждани, а не на агитките. Варненци не са агитка за неговия начин на управление. Съгласен съм и с това, което казва Владислав Поцанов и предполагам, че тук някои от нашите конкуренти ще се препознаят в това, което той каза, че не може да било да отиде в парламента. Но също така, трябва да сме честни, не може и от ареста да отиде в парламента. Така че, нека да сме честни с нашите избиратели, да бъдем последователни. И всъщност, основното, което аз виждам, просто аз съм силно изумен. Когато слушам сега преди изборите тезите на господин Поцанов, аз не смея да се обадя. Аз имам чувството, че той говори с моите мисли. Тоест, в момента ни какво имаме да избираме? Старото, което се свързва около Кирил Йорданов, и новото, където мисля, че аз съм представител на това. И сега, само за сега. Парламента може да се отиде в ареста и се случва. По-нормално е парламента, защото си говори как и сега да създаваме на тема корупция. Аз искам да кажа друго. Много важно, вярни тези предизборни на господин Поцанов, да защитаваме напълно. Обаче в момента, в който свърши предизборната борба и влезе в реалното управление, той почва да прилича както предизборно прилича на мен и на моите тези, така предизборно почва да прилича на Кирил Йорданов и на неговите тези. Така че, нека да това, което обещаваме на хората пред изборите, да си го гледаме, да се спазваме и след това да може да даваме реалното оценки. И в този смисъл, мисля, че е абсолютно недоразумение, тук присъстващите, защото много малко от тук присъстващи са управлявали са 20 години, са били в управлението на различни нива 20 години, за където всички знаем и говорим, че има корупция, само по времето на мандата на Димо Стоев нямаше. Точно човек, който 20 години е бил в управлението на различни нива, в момента да не говори за корупция. Аз мисля, че те са нещата, в които изтичат парите на Варненци, не само на Варненци, но все пак не на Варна. Това са корупцията или некадърността. Защото или трябва да се корумпираме по управление, или некадърно управление, за да може да позволиш милиардите, които са минали през община Варна последните 12 години, след как нищо да не стане. Значи, виждате къде са намираме в фестивалния
направили нашите предци, никакво оставяме на варници. Нека да се замислим и всеки, който след това ще управлява, поне да му пожелаем едно голямо нещо да завърши през следващия мандат, който след 50 или 100 години да среща за него. Аз ви предлагам, тъй като това наистина трябва да бъде дискусия, трябва да бъде жива и динамична. Ако искате, може да репликирате, ще направим така, че да има концентрични кръгове от на дебати, пространство между трети конкуренти, които да разменят реплики. Разбира се, господин Луков. Добър вечер всички. Добър вечер. Аз съм от хората, които вярват на господин Раденков. Медията, която управлява, публикува това писмо и застава за всяка буква, която е публикувана. Другият важен отговор, който всеки на тази маса трябва да даде, освен отговора на въпроса вярване на господин Раденков, това е, ще подкрепи ли промяната? Да, аз на второто ще подкрепя промяната на властта. Това са двата най-важни според мен въпроса, които съществуват и на които всеки един от нас трябва да даде отговор. Ще си позволя само една забележка. Господин Гуцанов, малко си е жив и здрав по време на културната революция, всъщност той е иницииран. Тя не започва след неговата учила. За съжаление, наистина трябва да направим всичко възможно, защото нашият план също си е жив и здрав. Цар Кирил си има тук в Варна или малко, кой както така решил си го нарича. Но подкрепям господин Раденков и мисля, че наистина трябва да се обединим и трябва да решим проблема на Варна такъв, какъвто е. Каквото и да обещаваме, както и да го обещаваме, начините за решаване на проблемите са важни. А те са само това. Един е в макрорамката на бюджета, а другият, това е синхрона между институциите. Трите стълба на общинската власт, кмет, общински съвети, районни кметове, трябва да работят в синхрон. И тук е мястото да се поговори видено по тази тема, защото правомощията и на кмета, и на общинския съвет, и на районните кметове са доста широко тълкувани според закона без самоуправление. В крайна сметка, ние сте живи хора и ще работим за града. Мисля си, че кметът, новият кмет на Варна, който и да е той, искрено се надявам, че ще направим всичко възможно. Поне аз бих направил така, да има синхрон между институциите. Благодаря. Може ли само да секунда една реплика? Понеже това наистина за мен също е най-важното, защото той деня на истината на 23-ти и ще се здраве Томен Балотаж, всеки ще трябва да свали маските и да каже дали сега всички се правят на алтернатива на господин Йорданов и го критикуват, но после ще има някой, които ще кажат, мене той си е много по-добре да се остане. Затова това, което каза господин Луков, е много важно. И тук наистина ли всички сме наясно, че управлението на Йорданов е пагубно за Варна и че трябва да се променя, за да няма недоразумение след 23-ти. Използвам случай да кажа, че аз съм категорично неговото мнение и със сигурност ще подкрепя промяната след 23-ти, ако има Балотаж, между който и да е и старото, ако те старото присъства на Балотаж. Приемате ли се на алтернатива на Кирил Йорданов? Да, абсолютно се приемам за алтернатива. В кое мнозинство? В никое мнозинство не съм бил. Бил съм срещу. Аз виждам, че вие играете в момента ролята, малко неуспешна, защото господин Донов е много по-обигран от вас. Той играеше вашата роля на предните избори. И затова аз мисля, че вие трябваше да се сетите. Вие твърдите, че сте... Господин Костадинов. Господин Марешки, вие твърдите, че сте част от нещо ново. За съжаление, вие сте втори мандат в Общински съвет. Част от статуквото, от всичко това, което през последните години варненци не харесват, не одобряват. Вие сте част от това, което вътре в писмото е описано. И е много лицемерно ваша страна да се разграничавате от нещо, от което сте част. Защото всички обвинения, които вие съдите в същата и със същата степен и сила могат да бъдат върнати към вас. Вие още преди 4 години говорихте за разрешаване проблема с детските градини, щяхте да ги строите от собствения си джоб.
Сега в един момент се оказва, че чакате да станете кмет, за да ги строите. Аз ви задавам въпроса, ако смятате, че това е проява на благотворителност, трябва ли задължително да сте кмет, за да го направите? Безспорно, вие сте най-богати от всички тук, имате възможност да го направите. Защо не го направите? Мислите, че хората няма да ви ръкопляскат? И аз съм един от тези, които ще го направят, но при всички положения не дейте да използвате едни реплики, които просто по никакъв начин не ви отличават от останалите. Напротив, вие сте част от тук. Аз това да чуя, стига си го представя. Все пак, нашия разговор е визията ни за Варна, а не личните нападки. Да, добър вечер на всички. Младежка синята коалиция. Разрешете ми да не се съглася с преждеговорившите, че корупцията била причината или пък некадърността била причината. Според мен причината е моделът на управление. И именно моделът на управление пораждат и корупция, пораждат и изява на некадърност. Защото моделът на управление, така нареченият модел Кирил Юрданов, е модел, съгласно който в съдружие работи кмета, няколко нему приближени фирми и почти целият общински съвет. Ето това е един модел, който на време съществуваше в София под името модел Софиянци и сега успешно привнесен във Варна. И именно този модел ражда корупцията, защото управлението е отделено от хората. Ето защо ние трябва да работим за възвръщане доверието на хората към управлението. Как се връща това доверие? Това се връща с честност, с отчетност. Защото кметът не трябва да бяга от критиката. Днес господин Кирил Юрданов го няма. А точно това е трибуната, където най-добре може да се защити пред всички граждани. Управлението на Варна се откъсна от гражданите на Варна. И затова в момента всички искат промяната. Всички искат промяната. Какво трябва да бъде новото управление на Варна, независимо кой от всички кандидати спечели? Новото управление трябва да живее сред варненци. Това означава да се слушат гласа на хората, да живее сред тях, а това може да стане само когато иска, търси критиката, а не бяга от нея. Това означава да се отчита постоянно, не пред журналистите веднъж на 4 години или на 12 години в лъскави издания, а постоянно да се отчита пред гражданите на Варна, да излиза с лице с тях. Освен това, трябва да създава честни и ясни правила за всички граждани. Именно липсата на еднакво прилагане на закона или въобще прилагането на закона доведоха и до протестите в България. Няма никакви етнически протести. Тези хора бяха заблудени и тръгнаха сякаш някой им е виновен. Виновен е един. Управлението на страната е грешно, както е грешно и управлението на Варна. Защото управлението бяга от истинския живот и това, което хората искат. Ако имаме еднакво прилагане на закона, тогава щеше ли да се случи случая цар Киро? Нямаше да се случи. Или щяхме във Варна да виждаме как едни са наказани, други са ненаказани. Как на едните клики им ги дига пайка, на другите не им ги дигна пайка, колкото и прозаично да звучи това. Единствено равенството пред закона ще ни даде свободата да бъдем истински граждани, включително да искаме отговорност и от нашия кмет. Защото рано или късно ние трябва да поискаме отговорност от всеки, който е злоупотребил с нашите средства. Благодаря. Няколко думи. Нека не влизаме в аналогичен сюжет, като този от световно известната пиеса на Бекет в очакване на Годо, където всъщност Годо го няма, всички говорят за него. Нека да говорим с тази конкретика, т.е. вие да говорите, която проистича от вашите намерения и вашите анализи. Който не е дошъл, нека да си е за негов избор и негова тактика. Избирателите ще си кажат думата. Искам да обърна внимание обаче на нещо, което господин Марешки така го разчетах, поне аз, за след изборите и за откровенността на хората, които кандидатстват след тези избори.
Има ли хора сред вас, които биха влязли в коалиционни договорености или в някакви други комбинации, в случай, че господин Кирил Йорданов спечели? Или отиде на балотаж. Или отиде на балотаж. Защото това беше нещо много интересно. И това вече е функция от вашата лична воля. Докато мислите, защото това е изключително сложен въпрос, той провокира просто вашето не просто съзнание, подсъзнанието ви, да ви кажа малко познавателна информация, за да няма недоразумение. 1966 година започва културната революция в Китай. В резултат на една публикация в едно изтъкнато шанхайско младежко издание, която е реформаторска, тя разразва комунистическия елит в Шанхай, най-вече Яо Вен Юан, който е председател на градския комитет на партията в Шанхай. Така стартира процеса, наречен културна революция. Той продължава до 1976 година. На 9 септември 1976 година умира Мао Цзедун. Идва времето на така наречените 4 модернизации и лидерството на Хуа Гофън. Някъде в този период великият Дън Сяопин, който също е жертва на културната революция, след смъртта на Мао излиза на сцената и поема голямата стратегия. Това, докато си мислехте за коалиции и подкрепи на втори тур, достатъчно време ви дадох. Трябва да, така не, че трябва да отговоря, но аз по този въпрос бях категоричен. Значи аз съм за промяната във Варна. И както забелязахте, маските взеха да падат. Разбирате ли, когато се поставя основния въпрос за промяната или за оставане на статуквото, наречено модела Йорданов, веднага младежа, който отсреща, който трябваше да се разпознае от думите на господин Гуцанов, ще му обясня след малко защо, започва не да отговаря на този сериозен въпрос, а започва да казва, да му напада мене, ще напада и всеки друг, който е, защото той е правилен. Значи тайно редо на Кирил Йорданов, който трябва да задаваме удобните въпроси. Той задава удобните въпроси на Димо Стоев, сега подхвърля тук някакви други питания. Да, ще го помоля, нали, първо да отговори на този въпрос. После, нека да каже, аз не съм бил в никакви мнозинства. Аз съм единственият, който е защитавал дори на последната сесия и в момента харча лични пари, за да защитя сделката Варна. Замълчете малко, изчакайте ме, ще ви кажа. Ще ви кажа, всичко ще ви кажа. На вас всичко ще ви кажа. Да, аз съм единственият, който даже в момента със собствени средства се опитвам да спра сделката за твоя мога. Ето са отекаха 3 милиона и нещо варненски пари. Да, третия в листата, вашата листа, господин Костадинов. Само за секунда. Една минута и повече няма да вземам думата. Третия във вашата листа е 3 мандата в мнозинството на господин Йорданов. И гласуват всички сделки, които са за мен неправилни за нашия край. И само още една минута и няма да вземам повече думата. Само да ви кажа, господин Костадинов, има нормално развитие. Той господин Гуцанов ви го каза. Кандидатствали сте за общински съветник. Не сте станали. Ще пробвате пак. Не може да станете кмет на Варна. Аз първият път съм кандидатствал за общински съветник, влязъл съм в общинския съвет. Аз съм единственият, който е напуснал общинския съвет по собствено желание. Добре. Явил съм се втори път и съм станал втори на кметските избори в много сериозна конкуренция. И сега се явявам за първи. Вие как ще скочите от там, те ли са избрали за общински съветник, вие се кандидатирате за кмет на Варна. И малко се сравнете. Ако иска господин Костадинов, засегнати лица, най-много ми се иска да почнат да падат маски, например, да падне маската на Галина. Извинявайте, може ли едно от писмата да ви дадем? Всички ние, които сме тук, една част не присъства, за съжаление, но всички ние сме кметове на Варна. Всички ние говорим за промяна. Само че разликата не ви възприемате като промяна и това, което аз възприемам е малко по-различна. Разликата е в това, ние на Балкажа няма да подкрепим Кирил Йорданов, но разликата между мене и вас е следната. Аз не възприемам Варна като една опаковка аспирин, която може да бъде купена и вкарана в аптеки Марешки. Разбирате ли? Докато вие през годините, докато бяхте общински съветник, демонстрирахте едно изключително
гражданите на Варна. И за това ви говоря в момента не като кандидат за кмет, говоря ви като гражданин. Защото един човек не се определя от това колко пари е натрупал, защото много хора тръгнаха в бизнеса преди 20 години, защото родителите им са били някакви, защото някой не дава никакво вършение с пари. Не това, което ме интересува е бъдещето на града, а вие не трябва да бъдете част от това бъдеще, защото сте част от неговото порочно настояще. Разликата между мен и вас, че вие нищо не сте направили в живота си, пък аз съм направил много неща, които сте зад мен. Те сте никой. Това е разликата между мен и вас. Ама да също планира, да се създава се впечатление, че той подкрепи изцяло господин Марешки, защото не е взел думата, а господин Марешки му взима микрофон. А вие дадахте някаква насока, сега правим панера продължава. Няма да се нека той да каже няколко думи, защото само му взимат микрофона, след което вие... Господин Петров е по-голям от мен. Ето, господин Петров, за мен спища. Благодаря. Добър вечер първо на всички мои достойни съграждани. Ще започна последно репликата на господин Марешки, че някои хора не са били общински съветници, а сега се кандидират за кметове. Да, съм един от тях и не се обиждам господин Марешки. Когато ние правихме политика чрез нашия спорт, всички знаят кой е Иван Петров, къде играх още по времето на 86-та до 90-та. Някои не знаеха къде е остров Кипър. Имаше един такъв професор в Винса, ме питаше къде е остров Кипър. А ние правихме политика за като истински българи. И защитахме наистина българщината. А тук последното, което по 79-та година, когато тръгвах от Малта, там се подписваше пакта за дигането на желязната завеса. Горбачов и Рейган. Малтийците на другия ден ме прожанаха всичко, което се е подписало на този крайска. И последно отдолу нашето първо написаха. Петров, стой тук не се прибира. Вашата система ще има от 30, 40, 50 години, тогава се промени. Аз тогава от една касета на Боби Чарков ми лудна тая луда идея, нали, да дойда в България да възпитавам нашите деца и да ги уча не само на футбола, на човешки добродетели. На другия ден отидах в клуба, разписах се договора, прекратих го и тръгнах по 79 година точно есента, когато започна демокрацията. Този фалшив превод. Само ме чакайте се. Нека да ви кажа, говорим за това дали корупцията е основен. Да, ще ви кажа за корупцията. Възникна спор, нека да не произнасяме слова. Не, слова ли? Ето е цялата папка от 93-та година, да видите за корупция. Ето тук е всичко. И защо е тук, а не е прокуратурата? Тя има всичките писма, са даже прокуратурата няма отговор. И при Първанов при президента, и при всички това. Всичко това е за собствеността, спортната собственост на Варна. Как беше ограбена. И аз съм един от свидетелите от 2005 година, когато създадаха двете спортни предприятия. Какво добре? Тогава, ако искате, слушайте. Слушам, обаче... Ама нищо не слушате. Какво слушате? Те ме прекъсват. Прекъсвам вие малка... Ами искате за корупция. Искате ли цялата фабрика? Не, обаче лист по лист. Казах ви, двете спортни предприятия, които се създадаха във Варна, спортен комплекс Варна и спортен комплекс Спартак, притежават цялата общинска клубна собственост. Това е най-голямото престъпление, което се извърши. Това са златните земи на Варна. И ако... добре. Не е добре. Добре, това е просто един... Как ще е добре? Добре. Аз ви казвам, че е престъпление да ви... Говорите как трябва да премахнем корупцията. Ами как трябва? И тя настъде на 22 години. Ами трябва да се смени всички хора, които се управляват сега. Всичко да се махне. Аз съм готов и издигнат съм от кандидатурата на ПНРП като кандидат кмет. Не съм член на тази партия. Само им благодаря, че намеряха в мен нещо, което съзират за по-добро бъдеще.
И аз съм готов даже това, което са решили с нощи, да подкрепят тези хора за всички партии да бъдат ликвидирани. И да се започне нещо чисто ново. Може ли в тази кампания да се инвестират 100 милиона? А децата на България ходят по улицата и наркомания. И това не е ли корупция пак? Откъде са тези пари? Всички пари са от хората, не тук тези хора, де са тези пари. Нека все пак първо има регламент по време, второ фашизоидни тези като това за държавна партия. Вие какво ще ме изкарате, че съм фашист? И реминисценции с режима на... Аз съм създал фейрплей, честна игра, затова призвавам всички мои колеги. Ако имаме достоинство, ако сме истински варненци и българи, изчакайте ме, изслушайте ме вие. Аз не съм прекъсвал вас, като говорехте. За Китай говорех, не знам за къде говорехте. След вашия Китай не сме във Варна. Не дай да бъдем истински българи, стига ни дайте други примери. Искате България да се промени, искате нашите деца да останат в България. Ами как трябва да стане? Вие не го знаете пътя, нали? Напротив, знам го. Знаете ли го? Аз го знам. Имам цял проект за Републиканска футболна академия да върнем децата в спорта. Прощавайте, може ли нещо? Да. Нека да има някаква нормалност. Нали говорим за Взимайте така произволно. Нека господин Джиков, просто е онеправдан с госпожа Калина Павлова. Много ви моля, 5 минути максимум регламент. Ако се говори за забрана на партиите, можем да говорим, но това общо взето е една идея, която мен лично ме шокира.